Така застани близо до мен и с лице напред, за да те виждат всички. Давай, със силен глас. 3, 4. Аз съм малко слонче Лони. Ям банани и лимони. А лимоните са едни такива, хем горчиви, хем сепчиви. Вече, щом се върна вкъщи, мама вечно ми се мръщи и ми дава биберон, щото съм мала годен слон. Браво на теб! Откъде го научи това стихче? Откъде го научи? От детската градина ли? Мама ли те научи? Мама. Тя те учи, така ли? Ти обичаш ли мама? Да. А тя обича ли те? Да. Какво значи мама да те обича? Какво прави, щом те обича? Сресва ли те, облича ли те, целува ли те, храни ли те? Да. Всичко, така ли? Ти грижиш ли се за... Какво е това? Маймунка ли е това или нещо друго? Друго животинче? Какво е? Бобърче. Какво е? Бобърче. Ти грижиш ли се за него? Да. Защото го обичаш? Да. Браво на теб. Да ти дам ли сега подарък? Да. И аз така предположих. А ти получи ли си своите подаръци или очакваш твой подарък на Коледа? Аз взех. Снежанка ми даде един. Даде ти един подарък? Да. А мислиш ли ще има още подаръци? Даде ми само един. Ще разбереш по-късно. Ако си била наистина много послушна, ще получиш още подаръци. Но я сега, за това, че си поговорихме и беше много смела, веднага ти давам един подарък. Заповядай. Весела Коледа. Скачай долу. Благодаря ти. Я да видим с кой да си поговорим.